И така дойде време за голямото варненско дерби. Спартак посреща Черноморе на стадион Спартак в събота след обед. Двата тима се изправят за първи път последните 13 години и определено феновете на тимовете от морската столица тръпнат от нетърпение да станат свидетели на тази среща. Първо да обърнем внимание на Спартак. Те определено не показват най-доброто от себе си и имат едва една победа в последните си 14 мача, откакто е започнало първенството. Тази победа дойде съвсем наскоро, едва преди 2-3 кръга. Преди това Спартак регистрираше само загуби, но сега под ръководство на новия треньор Тодор Киселичков определено ще се опита да надмогне тази лоша статистика и да се върне в борбата за оцеляването в А група. В последните си 5 мача те загубиха 3, успяха да спечелят 1 и да завършат 1 наравно, което е лек прогрес така от тази ужасна форма, в която бяха навлезли. Но срещу горявият им на Черно море определено няма да им е лесно, въпреки че това е дерби и нищо не се знае. Черно море пък са на 6-то място с 24 точки, като в последните си 5 мача имат 2 победи, 2 равенства и 1 загуба. На приливи и отливи играят моряците, но това е нещо, което сме свикнали през годините да правят няколко силни срещи, които следват няколко по-посредствени, но определено се представя доста добре през този сезон и 6-то място в класирането го показва. Ако обърнем малко внимание на статистиката, въпреки че от доста време не се е играл това дерби, в последните 5 срещи, които се изиграха през далечната 2008 и 2009, Спартак имат една победа, една среща завърши наравно, а Черно море взе цели 3 от срещите. На хартия фаворит определено са моряците от стадион Тича, но в тази среща може да се случи абсолютно всичко. Според вас, кой е фаворит да вземе точките от този матч? Можете да напишете в коментарите. Ако ви е харесало видеото, да го лайкнете и да се абонирате за канала.